Майка ми седеше в дневната и твърдеше с пълна увереност, че гаджето ми мрази спагети до смърт. Аз просто се опитах да кажа истината, че всъщност обича ястието и язда половината всяка седмица, но тя ме прекъсна веднага. Тя настояваше, че ще се задави от него, защото познава вкусовете му най-добре от всички нас в стаята. Сестра ми на гаджето опита да каже нещо мило, че може би е променил мнението си през годините, но майката веднага я прекъсна с рязък жест и дори не ме погледна сериозно в очите. Предложих просто да го попитаме директно, щом се върне от шофирането на сестра му, за да приключим този абсурден спор веднъж за винаги. Тя отказа рязко и заяви с гневен тон, че знае истината по-добре от мен и не търпи възражения. Когато той влезе объркан от тежката тишина във въздуха, веднага потвърди пред всички, че обича спагети повече от всяко друго ястие на света. Майка ми се изправи ядосана до степен да тепери и избяга в стаята си преди да сме тръгнали за вечеря. По пътя към дома гаджето ми дори не му покаше за този глупав спор, защото знаеше колко е безсмислена цялата ситуация. Час по-късно тя изпрати дълго съобщение с много думи, че съм обидила готвенето и пред него и съм я унизила публично. Всичко това започна само защото иска да докаже на себе си и на другите, че го познава повече от жена му и има контрол над всичко. Усещането беше като да стоиш между два огъня, които горят с яростта на старата ревност и желанието за власт. Тя не искаше просто да знае какво яде той, а да докаже, че е по-важна от мен в живота му. Това не беше въпрос на храна, а на дълбоко желание да бъде призната за най-добрата майка и съпруга на света. Вие сте ли преживявали подобно нещо с родителите на партньора си или се чувствали принудени да лъжете заради тяхното его? Споделете в коментарите какви са вашите истории за семейните драми и абсурдни спорове, които никой не разбира.